Volkswagen Tiguan 2014 година, фейслифт, двойка, дизел, 140 коня, внос от Франция, безупречно състояние. Видим приводи съм детайл. 186 000 км, сервизна книжка, минати технически прегледи във Франция. Грам ръжда. Мотора работи перфектно. Гуми Мишелин 2024 година тот. Ето. Full Extra. Ксенон. Кожен салон в отлично състояние. Ето. Вижте го кожения салон в отлично състояние. Сто 86 000 км. Навигация. Подгряване на седалките. Старт-стоп бутон. Всички сервизни книжки. Ето. Това са минатите прегледи в Франция. Ето. Ето салона. Ето. Камера за задно виждане. Преден заден партроник. Ето мултиволан. Панорамен люк. Работи всичко. Отваря се. Full Extra. Ето. Безупречно. Топ.